Добър ден, уважаеми зрители! Когато отворим Библията и прочетеме първите страници, много пъти хората си мислят, че това, което четеме, е някаква приказка или мит, нещо, което е много странно и особено с Едемската градина, с яденето от дървото, с Адам, с Ева. Обаче това е една важна случка, която остава следи в цялото човечество. Тези следи стигат до нас. Това са следи, които са останали в мене и в тебе. Миналия път видяхме, че Бог е направил Едемската градина, направил е целият свят, който е бил необходим за човека, създал му идеални условия за живот, поставил го е в една прекрасна градина между дървета, между добри животни, имало е разбирателство, имало е приятел и другар, с който може да комуницира, можело е да задоволи своите интереси към новото, да изследва, да гледа. Какво става сега, по-нататъка? Може би е хубаво да споменеме, че тогава човек в Едемската градина имаше хармония и връзка с Бог. Те беха, така да се каже, в едно постоянно общение. Те имаха взаимна комуникация. Нека да прочетеме сега от 3 глава на книгата Битие, 1 стих. Пише така: „А змията беше най-хитра от всичките полски животни, които Господ беше създал. И тя каза на жената: истина ли каза Бог да не ядете от никое дърво в градината?“ Нека да си спомним какво каза Бог. Бог каза да ни ядат от дървото за познаване на доброто и на злото, за да не умрат. Доста странно. Изведнъж една змия проговорва. Тя се казва, че е била най-хитра от всички полски животни. Полските животни може би са били домашните животни, може би и змията е била домашно животно, може би тогава полските животни въобще са говорили и са разговаряли. Не знам. Но малко е странно, когато проговори едно животно. Това е една странна картина. Обаче змията от тук нататък в цялата Библия става символ на Сатана. Ние говорихме за това странно и страшно същество, това велико същество, този паднал ангел. И той тук чрез змията проговаря на жената. Той дава едно предложение. И същевременно поставя под въпрос Божията заповед. Истина ли каза Бог да не ядете от никое дърво в градината? Бог не беше казал такова нещо. Нека да видим какво отговаря жената. 2 и 3 стих на 3 глава на книгата Битие. Жената каза на змията: от плода на дърветата в градината можем да ядем, но от плода на дървото, което е сред градината, Бог каза да не ядете от него и да не се докоснете до него, за да не умрете. И така, тук забелязваме едно пряко противоречие с това, което казва Бог. Той не каза да не докосват дървото. Той каза, че могат да ядат от всяко дърво и жената потвърждава това нещо. Но жената допуска да дискутира и обсъжда предложението на Сатана. Това е един метод, който ние много пъти, за съжаление, си позволяваме да го правим. Сатана просто дава предложения, а човешкото същество разсъждава върху тях, вместо да ги отхвърли веднага и да прекрати всяка една дискусия. Тук Сатана по-нататъка казва следното, нека да прочетем. Или змията, както се казва. От 4 до 5 стих. А змията каза на жената: никак няма да умрете. Но Бог знае, че в деня, когато ядете от него, ще ви се отворят очите и ще бъдете като Бог, да познавате доброто и злото. Това е един типичен пример за това как действа Сатана.
Превода на неговото име фактически е лъжец или противник от староеврейски. Той директно манипулира думите на Бог. Бог въобще не е казвал такова нещо. Той не е казал, че няма да умрат, напротив, им е казал, че ще умрат. Той не им казал, че ще бъдат като Бог. Той им е казал, че те ще познават доброто и злото. Те ще познават какво е зло. Те знаеха какво е зло, но те не го познаваха. Те не го беха консумирали. Те нямаха отношение към него. Второ, той им даде предложение те сами да решават от тук нататък какво е добро и какво е зло. Нека да видим какво става от тук нататък. Просто той каза един вид на жената: опитай да видиш. Опитай точно това, което Бог не искаше да опита. Това беше един друг път. Един път, който беше против решението на Бог. Бог е този, който трябва да решава за човека какво е добро и какво е зло. Бог е този, който трябва да дава предложенията. Защото ние сме Негово творение и ние сме тези, които му принадлежим. Той ни обича и той дава възможност на човека да живее един хармоничен живот, както видяхме, че беше досега. И така, нека да прочетем от тук нататък 6 стих от тази същата глава. И жената видя, че дървото беше добро за храна, че беше приятно за очите, дърво желателно, за да дава знания, и взе от плода му и яде, даде на мъжа си да яде с нея, и той също яде. Тя не се подчини на Словото на Бог. Тя взема сама решение какво е добро и какво е зло. Тя направи една собствена преценка благодарение на своите очи, благодарение на своята преценка за вкуса и това как изглежда дървото, как изглежда плода на това дърво. Взема и яде, даде и на мъжа и той яде. И двамата взеха едно решение, което беше против това, което Бог им беше начертал като път. Нека да прочетем от тук нататък какво става. От 7 стих. Тогава се отвориха очите и на двамата, и те познаха, че бяха голи, и съшиха смокинови листа, и си направиха препаски, и при вида на деня чуха гласа, и при вятъра на деня чуха гласа на Господа, Бога, който ходеше из градината, и човекът и жена му се скриха от лицето на Господа Бога между дърветата на градината. И така, отвориха им се очите. Дали това дърво беше дърво за даване на знания? Не, точно това беше лъжата на Сатана. Това не беше дърво за даване на знания, както казахме миналия път. Това не беше дърво, което въобще дава познанието и Бог мрази човек да знае. Напротив, това беше дърво за познаване на доброто и злото. Двете заедно, комбинирани. По принцип, злото винаги може да вирее само върху доброто. И така, те не умират на място, както каза Бог, но че ще умрат, но те фактически, ние говорихме миналия път за това, започнаха, така да се каже, бавно да умират. Представете си едно клонче, което има цветове или плодове, и това клонче бива отрязано от дървото. Неговото общение с Бог бива прекъснато. Спират да се влизват живителните сокове. И то бавно, с течение на времето изсъхва и умира. Това стана от тук нататъка с Адам и Ева и цялото човечество. И така, те се заеха да направят нещо за себе си. Те познаха изведнъж, че бяха голи. И се заеха да си направят препаски. По някакъв начин техните отношения беха смутени. По същия начин и днес между човешките отношения са смутени. Има караници,
има разправи. Това може беше едно първото смущение в това семейство. И те се опитаха с един смокинов лист да прикрият своята голота. Те се срамуваха и от Бога. Отношенията им с Бог бяха нарушени. Те нарушиха Неговата заповед и тръгнаха по един собствен път. И този собствен път те решиха да поправят чрез този смокинов лист и препаската от смокинови листа. Те се скриха. И сега какво стана? Вече човека беше тук, но Бог беше далеч. Между тях имаше една дълбока пропаст. Те се скриха от лицето на Бог. Те вече се страхуваха, те вече не можеха да общуват нормално. В тях се породи страх. Тя ги вече беше страх от Бога. Страха е началото на всички наши проблеми. Днеска това е, за съжаление, едно чувство, което обхваща цялото човечество, държави, всеки един обикновен човек. Заради това има война, затова има разправи в семейството. Това е нещо, което предизвика дълбоки страдания в човека. Нека да видим как реагира Бог на всичко това. И това ще го направим следващия път.